sam stigao, četiri čisto. Se nam mazda, da, isto ovo, to je udrazan. A če da ne? Mazda, a pa jesi ja prvi pun čas, da? So, mi se obari. Znači, това е с голяма скорост. Няма спирачен код, смерите позицията. И се чух огромен удар. Синен. Просто аз не можах да го позная. Не можах да го позная, макар че ми е приятел. Не можах да го позная, защото от ушите ми и от устата ми, от носа, му течеше кръв. Беше целия окървавен.